Здравейте и добре дошли в епизод номер 8 на IT Talks. Аз съм Антония Танасова, фронтенд девелопер и технологичен тренер тук в SoftUni, а днешният ми гост е Мартин Паунов, дългогодишен Java и C++ девелопер и технологичен тренер при нас. Здравей, Марти! Темата днес е работа дистанционно и как да се справим по време на този период, но преди да започнем, би ли искал да се представиш и да ни разкажеш малко повече за теб и твоите начинания? Здрасти, Тони! Здрасти на всички, дето се гледат този семинар. Казвам се Мартин Паунов, ти вече ме представи. Занимавам се с програмиране, не помня точно от колко години. Все казвам, че съм бил на 23-24, като съм почнал да уча. Значи, може би вече 5 години, 6, знам ли. Даже може и малко повече, аз не помня. Занимавах се първо с C++, след това с C#, малко съм писал и C. Като съм писал различни апликации, предимно Windows ориентирани апликации, под формата на десктоп приложения и сервиси. Това сервисите са тия неща, да се рънват в Windows, ама ние не ги пипаме общо взето. Писал съм и на C++ и на C#. След това почнах да пиша Java и всъщност Java-то много ми хареса. И от няколко месеца насам, даже вече ще станат може би 6 месеца, съм Java разработчик във Virtual Racing School. Това е една много яка компания, си много интересен проект, който в себе си съдържа както Java код, така и C++ код. Имаме, нали, C++ страна. И той се занимава с анализ телеметрията на състезателни автомобили, което, нали, има своите предизвикателства. Предимно в момента пиша бекенд, но, нали, пипал съм и по фронтенда, въпреки че там не ми е силата. Поне не ми се налага да пиша толкова. Писал съм и C++, нали? Но най-вече пиша Java backend в момента. Това е предимно, което правя. Както ти каза, съм тренер в SoftUni. Мисля, че от 2 години вече съм тренер в SoftUni. И това не го помня. Не, че не ми харесва, да. И затова не го помня. Просто не помня дати. Сори. Ама малко така се получава. Горе-долу толкова. Да, да. Нещо такова. Добре, а ти как започна да се занимаваш с програмиране всъщност? Ами, всъщност аз започнах да се занимавам с програмиране малко по-късно, както ви казах, там на 23-4 години някъде. Нали, повечето ситуации, като някой е програмист или там става програмист, между другото, нещо да вмъкна тогава, когато започвах да уча програмиране, всъщност нямаше толкова академии в София, които да предоставяха уроци по програмиране. Наистина имаше, може би, даже всъщност аз не съм сигурен дали имало някаква академия въобще или просто аз не съм чувал за такава, но единственият начин да почнеш да учиш програмиране беше в държавно учебно заведение, което личният ми експириенс е, че е голяма грешка, честно казано, нали, не искам да го приема някой като хейт или каквото и да е било. Дава ти общи познания университета, обаче конкретни познания и умения почти ни липсват там, не присъстват. Тъй, че започнах да се занимавам с програмиране просто като хоби. Стана ми интересно, имах някаква цел да се науча да правя някакви много прости апликации за мои неща. Не нищо сложно, нищо визуално. Даже буквално си представях, че единственото, което ще програмирам някога, е конзолни апликации, които да ми мържат файлове или да ми правят там някакви simple task-ове, колкото за мене си. Дет не трябва да ги прави иначе на ръка. И толкова, нищо по-сложно. Само, че много ми хареса. И всъщност аз се притеснявах, когато започвах да уча програмиране, защото бях останал с впечатлението, може би и доста хора са останали с такова впечатление, че програмирането е сложно, че за да си програмист трябва да си добър математик, трябва да си също така и много опитен, може би физик или човек на приложните науки на практика. И другото нещо е, че трябва да си започнал да учиш още като си бил там в 5, 6, 7 клас, в профилирани гимназии. Да, от малък. Да. И аз си мислех, че е така. И общо взето, нали, беше ми останало някакво такова впечатление, че така трябва да бъде. Имах познати програмисти, те също бяха от този тип хора, които са започнали още в гимназията да ходят на частни уроци и така нататък. Само, че се оказа всъщност, че това не е истина, даже въобще не е истина, даже се оказа, че това е просто някакъв имидж, който стои пред едно нещо, дето всъщност го няма и всички си представяме, че е така, но реално не е. И се оказа, че може и без да си добър математик, без да си
без да си учил 10 години програмиране като ученик, да станеш програмист. Аз между другото винаги съм имал много ниски оценки по математика. Да, да си започнал в четвърти клас. Ако това стимулира хората. Да? Еми, факт. Да, между другото, при мен този стереотип също беше доста силен, защото аз също в началото, когато започнах така да ресърчвам и да гледам някакви неща, и си помислих, че в смисъл, как ще се занимавам с програмиране, като някакви хора, примерно, го правят от четвърти клас, аз видиш ли вече на 20 години още не съм почнала. Нали, чувствах се супер изостанала като цяло от тези хора, но те по-скоро са някакви изключения. Да, доста готини са тези истории, доста мотивиращи са, но като цяло това са изключения според мен. Ами, ти се била притеснила на 20, това е интересно. Аз на 20 не знаех какво искам да правя въобще. Отнеми може би 4-5 години да се ориентирам какво да правя. Като тия 5 години, дед би отнело, ако кажа, че съм правил нещо съществено, нали, до някаква степен съм правил. Нали, не съм стоява и така, ама не е било нещо много продуктивно за мен или нещо, което страшно много да ми харесва в крайна сметка. Научил съм доста неща, разбира се, това си е житейски опит, но не е това, което исках да правя. Това взето и аз се ориентирах късно, но да. Важното е по-скоро да разбереш каква ти е страстта, с какво искаш да се занимаваш и после просто чувъркай, занимавай се и всичко става. Няма нищо по-сложно от това. И нещата ти се получават. Разбира се. Добре, а предвид текущата ситуация, което си е и темата на днешният епизод, всички работим дистанционно. Тези, които не са свикнали да го правят, за тях промяната е наистина голяма, така че какви трикове и съвети ще дадеш на тези хора? Как се справяш ти? Да, знам, че промяната е голяма. Наистина е... Всъщност, може би в началото, като го чуваш и не ти се струва толкова различно, не ти се струва толкова страшно. И си, супер. Даже изглежда доста готино в началото. Да, си работи от къщи, че яко, ще си стоя по къси гащи, нали, там по шорти, кой каквото обича. И ще си работя, нали, няма да ставам рано за работа, ще си пия от моето кафе, ще си ям от моята храна, нали. Звучи много яко. Истината е, че нож с две острията крие своите опасности, това да работиш от къщи. И аз, може би, вече от около 2 години работя от къщи, което ме е накарало да премина през тия периоди и да видя всъщност може би една голяма част от реалността, която стои за това да работиш ремоут. Сега, може би най-големия плюс в това да работиш ремоут е, че можеш да работиш от всякъде. Реално, ако толкова не ти се работи от вкъщи, можеш да ходиш в шер спейсове и там да работиш, дали все пак ще има някакви други хора около тебе. Можеш и да отидеш на вилата, примерно, и оттам да работиш, или на плажа, кой както му харесва. Обаче, всъщност, какъв е проблема на това да работиш от къщи? Първо проблема е, че доста си става една смесена среда. Домът, по принцип, за всеки един човек би следвало да бъде място, където се чувства комфортен, мястото, където се забавлява по някакъв начин, разнообразява се с живота и релаксира. Нали, тук изключвам страни и външните забавления. Говорим чисто само за нещата, които можеш да правиш вкъщи плюс работата. Тъй, че домът би следвал доста дълго време в живота си да си го приемал като мястото, в което всъщност се прибираш след дългия работен ден и си почиваш. На практика горе-долу това правиш. Само, че когато работиш от вкъщи, вече тази граница почва да изтънява доста жестоко и даже направо изчезва. И на практика мястото, където работиш и мястото, където се забавляваш, са на 50 см наоборот. Даже ако се забавляваш с компютърни игри, най-вероятно са едно и също място. И това може да доведе до много такива негативни емоции, когато всъщност си вкъщи, когато дори и не работиш. Защото всеки път, когато си на работа, срещаш различни проблеми, по един или по друг начин, това, което правиш, е предизвикателство. Нали? Особено програмирането не е професия, която можем да кажем, че винаги си сигурен какво точно правиш във всеки един момент и знаеш винаги какво точно ще трябва да направиш в следващия. Тъй, че имаш моменти, в които просто се чувстваш, че работата не върви, чувстваш, че кода не работи, не можеш да разбереш защо. Разбира се, нали, всеки изпитва такива трудности, докато работи. И е много опасно, защото тези трудности много лесно, когато работиш откъщи, могат да се смесят с личния ти живот и с личните ти
възприятия. И всъщност тези емоции да станат емоции, които да усещаш като твой личен провал, а не като работен провал или там работно затруднение. И всъщност човек трябва доста да си наложи една строга дисциплина, за да се отдели от това нещо. Аз даже мисля, че може би това е най-опасното нещо, когато работиш от вкъщи, че можеш да спреш да правиш разлика между дом и между работа. И това трябва да си наложиш много голяма, много сериозна дисциплина, за да го направиш. Едни от начините, по които аз съм си наложил да го правя, защото в началото, когато всъщност аз започнах да работя, може би тук трябва да кажа как започнах да работя откъщи. Започнах да работя откъщи в предишната ми компания, в която работех. Честно казано, офиса не ми харесваше. Сега това знам, че е малко глезотийка, нали? Какво значи офиса не ми харесва. Ами беше сив, беше така за едни сгради скрити. Нали, сградата беше нова, беше чиста, беше хубава, но беше винаги сенчесто там, нямаше слънце, нямаше светлина и това е малко потискащо, сега каквото и да си говорим, човек обича да му е по-просторно, по-свежо и така нататък работи. И всъщност аз разговарях с моите работодатели тогава и им казах, че не виждам достатъчно добра причина да работя в офиса, мога да работя ремоут. И те се съгласиха с мен, разбира се, тогава и започнах да работя ремоут, което беше много... Нали, очаквах го с много с нетърпение, само че много бързо се оказа, че не е на 100% това, което си представям. Ами, всъщност е и крие и своите, нали, подводни камъни. И всъщност в началото, когато започнах да работя от вкъщи, не успях да усетя този експириенс. Мислих си, че всичко е супер, всичко е прекрасно, ти си работиш от вкъщи, всичко е чудесно. Само че много неусетно почват да се натрупват... отговорностите от работата да ги усещаш като отговорности вкъщи. И това е, нали, това е много задушаващо. Тогава почваш да не си харесваш и работата, почваш да не си харесваш и свободното време толкова, защото свободното време искаш все да си навън, а не да си вкъщи. Да, ама ти не можеш все да си навън, трябва все пак и в някакво време да си вкъщи. И всъщност установих, че единственият начин да се оправя с този момент е като си наложа някакъв много конфигуриран график и си поставя точно определени часове, в които да работя, в които да ставам, часове, в които да правя различни неща. Например, аз съм си наложил, че всеки ден ставам сутрин между 6 и 7 сутринта. Това е. Сега, преди години можех да ставам точно в определен час, сега не знам защо не мога да ставам точно в определен час. Обикновено алармата ми звъни там по 30-40 минути, което е лошо. Това трябва да го оправя, да, кофти е, ама трябва да го оправя, но между другото преди години се бувах само от вибрацията, не знам, може би. Лили. Да, може би просто с времето тия неща остават на втора линия, не знам, но защо си наложих всъщност да ставам в определени часове, защото всъщност ти ако не трябва да ходиш в някакъв офис, часовете няма толкова голямо значение, нали? Можеш да си определиш срещите, които трябва да правиш за определено време нататък, прямо след обяд. Може всичките ти срещи да са след обяд, може и да са сутрин, както ти си избереш. Може даже и да са вечерта, особено ако работиш с хора, които прямо през деня са заети с други таскове. Аз доста често имах срещи, които бяха късно вечер, даже съм имал срещи в 8-9 часа вечерта, даже сме ги правили навън някой път, нали, тия срещи, за да не е и точно ремоут от къщи. Тъй, че единия вариант, когато работиш от къщи, е ми когато се наспя, тогава ще стана. Да, но това не работи, защото ти имаш чувството, че се е събота, неделя, се е някакъв почивен ден и не можеш много добре да се концентрираш и да започнеш да работиш. Когато си създадеш часови график и ставаш точно в определено време, все едно би ставало за работа да отидеш в някакъв офис, е много по-добре, защото първо, че знаеш отколко до колко часа ще работиш, защото знаеш, че си тук вече си взел нещо от себе си, взел си от съня и от спокойствието и го даваш вече на работата и тогава искаш пък, нали, да има баланс между това нещо и знаеш, че ще работиш еди колко си часа. Друго нещо, което правя често е, че си разделям деня на две части, не избягвам момента, в който имам обедна почивка. Ако работиш в офис, имаш обедна почивка, ако работиш вкъщи, никой не го интересува дали почиваш на обяд или не, това си е изцяло твоя работа. И доста често забравяш за това. Да, много често ми се е случвало да обядвам в 5 часа, примерно след обяд, което не е точно обяд, някъде там е, ама не е точно обяд.
Да, наистина е така, но трябва да си наложиш, че в толкова часа ставам от компютъра. И е много яко, ако имаш познати в района, с които можеш да излезнеш да хапнете някъде. Или дори деца вика drive away distance, примерно там 15-20 минути в колата за да хапнете някъде, не е чак толкова страшно. Важното е да се разнообразиш, важното е да не стоиш вкъщи цял ден и да работиш цял ден. И нали, след това се връщаш вкъщи и си довършваш работата, която има да доработваш. Друго нещо много важно е в тия часове, които стоиш вкъщи, просто наложи си там през час-два, колкото можеш, за под 10-15 минути да ставаш от компютъра и да ходиш на някъде. Било то, нали, то малко странно да се разходиш из къщата, ама ако някъде да излезнеш и... Еми да, ако някъде да излезеш и това е вариант. В смисъл може нещо да се разтегнеш малко, да направиш някакво упражнение, ако тренираш или там. Каквото ти е приятно на теб, буквално. Другия вариант е, ако имаш домашен любимец, нали, ходи го разходи там. Доста хора имат домашен любимец, аз нямам. Не съм и фен, честно казано. Това може би е малко по-страни. Но не забравяй, че когато работиш, работиш. И когато почиваш, почиваш. И двете неща не трябва да имат общо. Това е. Трябва да има разграничение. Трудно е, когато разграничението ти е на едно и също място, обаче не е невъзможно. Аз в момента се чувствам комфортно, работейки от къщи. Имаше наистина период от време, в който се чувствах по-скоро... не съм сигурен за точната дума. Чувствах едно напрежение от това, че работя. Уморен, може би. Моля? Уморен предполагам. Не точно уморен, защото аз не знам, тук рядко се чувствам уморен, често казано. По-скоро се чувстваш напрегнат. Имаш едно такова постоянно напрежение, когато не можеш да ги балансираш тия неща. И това не влияе нито добре на теб, нито на околните. Аз тук говоря много отличен опит. В смисъл, това не е нещо, което съм прочел някъде. Това е personal experience. И повярвайте ми, това може да бъде много увреждащо за вас като хора и за близките ви като хора. Трябва много да избягвате това нещо. И когато кажете, че спирам да работя, спирате да работите, наистина. Не, абе и само ще погледна и тук нещо, нали, това не трябва да го има. Не поглеждате нищо. Работили сте 8 часа или 10 часа или 12 часа. Вие си определяте часовете, но трябва да знаете колко часа са. И когато спрат тия часове, спирате да работите. Това, че е останало нещо, ще го довършите утре. Не, нали, програмирането не е работа, която ей, тук сега това трябва на момента да го направя, защото иначе нали, всичко загива. Ами, има много спешни работи, които трябва да се направят, наистина. Те се правят, всичките други могат да изчакат по един ден. Не е толкова страшно. Нали? Можеш да ги довършиш на другия ден. Тъй, че според мен е много важно човек да прави това. Много е важно да отделя време за себе си покрай стоянето в къщи. Да се развива по някакъв начин. Да чете интересни книги, да гледа интересни предавания, подкасти, да гледа на тонката подкаста. Да, еми да. Особено за програмисти, то подкаст е супер. Особено за програмисти в България. Защото тук са уникални програмисти, нали? Хора, които са се сблъскали с тукашните фирми, с тукашната екосистема и така нататък. И всъщност и да си отделяш някакво време за развлечение, за неща, които просто те карат да релаксираш, да се смееш, за приятели и така нататък. И за движение, много важно движение. Хората трябва да се движат, не трябва да ставаме застояли програмисти. Просто да. Не се... Между другото, колкото повече се движиш, толкова по-добре се чувстваш дори когато работиш. Колкото по-малко го правиш, толкова по-зле се чувстваш когато работиш също. Двете неща винаги има, да. Има корелация между тях. Аз тук искам да вмъкна между другото, защото ти каза колко е важно да правим разликата между двете неща. Наскоро прочетох една много хубава книга, не знам дали си я чел, Атомни навици се казва. И там между другото се говореше точно за това, което спомена ти с работното място и за това, че хората много често се объркват
кога трябва да приключат работа и обикновено не приключват, защото са на работа и не са на работа на едно и също място. Какво означава това? Това означава, че примерно аз сега на това бюро, в което съм в момента, на него работя. Е да, да е, обаче аз обикновено примерно имах един навик, докато все още ходех в офиса, преди да сме ремоут офис всички. Имах навика след като се прибера от работа да хапвам и да гледам някакъв сериал. И в момента предвид, че ще хапвам на същото бюро, на което съм работила, на мен ми е много трудно психологически да зацепя, че вече не съм на работа и че е време да си пусна сериала и да хапвам, нали? Така че, може би смяната, аз опитах със смяна буквално на мястото в къщата в момента и ми се отрази доста добре, защото така разбирам просто, че е време да спра. Да, аз съм много съгласен с тебе, това е точно така, нали? Аз също съм го изпитал по същия начин. Между другото, това с хапването пред компютъра доста често съм го правил, даже понякога пак го правя, каквото и да правя, нали, като имаш някакъв проблем и искаш просто, абе, докато хапна и тук набързичко, нали, ще, с едната ръка ще ям, с другата ще цъкам. Наистина така се получава, обаче трябва да го избягваме това нещо, защото не осъзнаваш, че си имал обедна почивка и че си хапвал като... по нормален начин. А реално не си спестил, не си спечелил много време в продуктивност, защото ти можеш да хапнеш, като не трябва да ходиш някъде да приготвяш храна, примерно можеш да хапнеш за 15 на минути, съвсем спокойно, и после да си доработиш какво там си тръгнал. Обаче пък с тия 15 минути ти си и почиваш по някакъв начин. И тук дисциплината е много важна, трябва човек да си налага. Всъщност, основата на това да използваш дисциплината като метод за това да спомагаш на себе си, е, че всъщност, когато се дисциплинираш да правиш неща, които дори в моменти не искаш да правиш, защото в повечето случаи дисциплината идва тогава, когато не искаш да правиш нещо, примерно не искам да стана от компютъра и да имам 15 минути настрани, тогава всъщност изграждаш навици. И това, което ти каза точно за тази книга, предполагам, че е същото нещо. Изгради си навик да правиш нещо, изгради си полезни навици, защото има и не до там полезни навици. Аз това съм го чел в една друга книга, може би ще прозвучи малко странно, на Бер Грилс има, както автобиограф, той има няколко книги, не знам дали си чувала за Бер Грилс, той е един сървайвалист, който оцеляваше по Discovery дълги години преди известно време, сега по други предавания се появява. Той има много интересна житейска история и, нали, човек, който е преминал през доста неща и предизвикателства. И всъщност аз този подход съм го видял от една негова книга, с това да си налагаш дисциплина по часове и да гледаш да го спазваш това нещо, и в един момент това нещо се превръща в навик. Превърна ли се в навик, тогава вече не ти трябва допълнителна стимулация и не трябва да се караш да го правиш сам. И когато стане навик, вече то се поддържа само себе си. Няма нужда да го мотивираш в някакви външни източници. Казвам, че мотивацията май идва доста от повторението и от дисциплината. В крайна сметка. Да. Какво мислиш за баланса? Защото аз, примерно, тук мога да ти дам един пример със себе си. Аз, когато съм прекалено стрикна с часовете и нещата, се чувствам като някакъв робот, на който са наредени просто едни команди по часове и той ги процесва една след друга. Така че ти реално как балансираш между тези неща? Наистина ли на минутата затваряш компютъра, ставаш и не работиш повече, или по-скоро, нали, някак си умерено го правиш? Аз го имам предвид като часове, като ориентир, за да не прекалиш. Не, че трябва да си като робот в никакъв случай. И не можеш. Най-малкото аз ти казах, ставам между 6 и 7, нали, което е, тук ако беше до минутата, да, ще я ти кажа в 6 и 28 примерно. Не, нямам в предвид да си до минутата, но имам в предвид да видиш, че когато премине един час и вече почваш да се, нали, когато много дълго го правиш това нещо и когато преминеш определен час, почваш да се чувстваш, че вече си преминал някаква граница. И това, че примерно оставаш още 15-20 минути там да довършиш нещо, аз даже не се сещам за професия или за работа, в която можеш да свършиш точно в толкова часа, освен ако не работиш в някакъв завод на някаква машина, нали? Тогава може би можеш да свършиш в точно толкова часа. И винаги има едни 15-20 минути, които се разтягат напред-назад. Това няма как да го избегнеш. Но те не са фатални. Важното е да знаеш, че между 7 и 8 часа вечерта ти вече трябва да си
приключил с това, което правиш. Между другото, тръгвайки от часовите ми диапазони за събуждане, всички часови диапазони нататък са ми с плюс-минус един час толеранс. Нали, не са хард, ей това трябва точно в толкова часа. Това не работи. Първо, никога няма да можеш да го спазиш, поради фактори независещи от тебе, дори и да искаш. Второ, освен че няма да можеш да го спазиш, нали ще се чувстваш подтиснат като машина, както ти каза. Тъй, че важен е диапазона. Да, точно като не успял, да. И важно е да имаш диапазон, в който, както ти каза, примерно, абе искам да знам, че като приключа с работата си гледам сериала, примерно и си вечерям, или там правя каквото обичам да правя. Всеки човек обича да прави различни неща. Но ти трябва да знаеш, че имаш и толкова част от денонощето за различните неща, а не 16 часа от денонощето за работа. И аз това го казвам от обича, защото съм имал случаи, в които съм прекарвал денонощия в непрестанна работа, даже съм прекарвал, даже не съм спал. Наистина, това е много голяма крайност, знам, че не трябва никога да се стига до нея, но има случаи, в които не съм спал цяла нощ, за да работя. И не, че не си продуктивен, само хора ще казват, ами ти не си продуктивен след някакви часове, ами пада ти продуктивността, ама работиш и стават нещата. Ама вършиш работа. Да, да, особено ако е малко по семпла работа, не трябва толкова мислене, ще свършиш доста работа за такова време. Но ако знаеш, че примерно тия часове не са ти за работа, е окей да ги да спреш и да кажеш, стига толкова, тези часове вече не са ми за работа, тези часове са ми за нещо друго. Прави другото нещо. И този вид дисциплина в предвид. Не конкретно аурамата звъни и си като машинка. Това никога няма да стане. Това беше според мен важна метка, защото аз, например, тези съвети, така, които ги чух и видях в книги толкова и така нататък, ги приех прекалено буквално. И предвид, че аз съм такъв човек, който обича всичко да му е изрядно и перфектно, аз наистина в началото бях супер строга със себе си и се опитвах да спазвам до минута нещата. Разбира се, това не се получи, както каза ти. И сега гледам да го раздавам малко по... с по-големи интервали. Ами, добре, да, интересно ми е ти как всъщност запазваш концентрация. Това е много важен фактор, когато работиш от вкъщи, защото винаги нещо те разсейва в повечето случаи. Да, винаги има какво да те разсейва, когато работиш от вкъщи, особено entertainment туловете, които използваш, защото всички използваме някакви entertainment тулове. Било то от книги, радиа, списания до PlayStation и там конзоли, игри, Netflix и така нататък. Нали, в днешно време можеш да се... В днешно време няма такова нещо като скука, ти винаги можеш да се разсееш с нещо, винаги можеш да правиш нещо. И е много опасно, когато си вкъщи, да си кажеш, оф, бе, тук не ми върви програмката, не ми работят нещата, чай да пусна малко сериала, така и така нищо не върша, нали, да след това ще работя. Това не е окей, защото и то не го казвам, че не е окей от гледна точка на това, че не си вършиш работата, това всеки си носи отговорност сам за себе си, каква работа върши и каква не върши, обаче не те развива много като професионалист и като личност. Това, което трябва да направиш в такива ситуации е замени ентертеймента, който ти е оставен за друга част от времето ти, с нещо друго. Примерно, аз това, което правя е, че винаги когато усетя, че губя фокус или концентрация върху даден проблем, който имплементирам и върху нещото, което работя, сменям проблема. Нали? Най-лесният ти начин е имате, всички приложения имат ишута, и то не е едно и две, да кажеш аз работя само по едното. Ако видиш, че сгубиш концентрация и не можеш да продължиш по... Нали, просто буташ се на едно и също място и буксуваш, смени бранч от един на друг бранч, погледни едно друго ишо, прочети му описанието дори, прочети кода, виждам в каква ситуация се намира това ишо, опитай се да го фикснеш. Това, между другото, много ще ти разсее мисленето. Освен, че ти разсея мисленето, ще ти помогне да забравиш за момент за предходния проблем, дето си имал. Тук виж си фиксал някое друго ишо, без да искаш, защото ако е, особено ако е малко по-симпъл ишо, може да го фиксеш там за половин час, да речем. Върни се на основния бранш след това, който си подхванал и който, нали, ти е бил по-приоритетен, и пиши по него. И аз съм сигурен, че доста от хората ще се почувстват по-производителни по този начин. Поне за мен това работи и работи много добре.
И винаги, когато забия на нещо, просто отивам на другия проблем. И след това се връщам на този и виждам, аха, то тук примерно е било супер просто, ама аз, защото съм забил, нали, защото съм блокирал, не съм го видял. И това работи според мене. Друго нещо, което работи е, разходи се. Вземи си 15-те минути почивка, защото си седял на компютъра 2 часа. Разходи се и след това се върни пак седни. Третия вариант е, отвори нещо и научи нещо ново. За мен това е най-готината възможност, е просто да отвориш някъде нещо в интернет или някоя книга, каквото искаш, и за 10 минути да научиш някакъв нов факт, който може никога да не ти потрябва, ама си научил нещо ново. Колко е. Получаваш удовлетворението от това да си научил нещо. Да, наистина получаваш удовлетворението. Така е, да. На мен тук много ми помага, между другото, за четенето. Нали, да, статии и така нататък е окей, но понякога, когато работим на компютър, нали, го има и фактора очите ми са уморени. Затова, примерно, за мен много така рефрешващо нещо е да чета истинска книга, просто да не си гледам монитора, примерно, за 20 минути, отразява ми се много добре. Да, да, аз съм много съгласен с теб, това наистина много помага. Аз също съм още от възрастните хора, дето харесват хартиените книги. Даже още не съм минал на това да чета електронен вариант или даже не искам и да слушам аудиокниги. Защото гласа на човека ми дава някаква свързаност с този човек, пък аз не искам да имам свързаност с човека, който чете книгата, освен ако не е автора. Защото ако автора е окей, защото той е написал книгата. Нали, това може би е малко странно, но аз приемам книгата като тук, който автора може да комуникира с теб, обаче това е комуникация, която няма никакви ограничения от външния свят. Под формата на това ти да виждаш лицето на автора, да чуваш гласа на автора, да виждаш жестовете на автора. Нали, всички тия неща са невербални комуникации, които по един или по друг начин влияят на възприятията ти. А когато четеш една обикновена книга, съзнанието ти и въображението ти е напълно неограничено от точно тези възприятия. И мисля, че това всъщност развива доста повече начина, по който мислиш, и въобще ти дава доста по-голяма удовлетвореност от това, което четеш. Сега, нали, това е моето мнение, нямам достатъчно добри показатели, които да стоят за това, просто аз така го усещам. Аз те разбирам, аз също предпочитам книги на хартиен носител. Разбира се, ако има книга за програмиране, която трябва да си поръчам от Амазон, да я чакам 2 месеца и така нататък, минавам и на, нали, такъв аудиофора, на формат, който мога от лаптопа да чета, но като цяло гледам да е по-рядко. Бря, кое е за тебе най-голямото предизвикателство, когато работиш вкъщи? Кое ти се струва най-трудно така за като процес? Ами, най-трудно, когато работиш от къщи, и най-голямо предизвикателство ми се струва всъщност точно този момент, в който ти трябва да се пречупиш и да разбереш, че има разлика между двете неща, между работа и между дом. И нищо, че ги правиш на едно и също място. Нали? Локацията е, може би, 80% от начина, по който се чувстваш, и мястото, на което се намираш, защото това ти е външната среда. И честно казано, много е трудно да направиш точно това разделение. Много е трудно в процеса на правене на това разделение да останеш мотивиран за периода, в който работиш. И има различни подходи, които можеш да използваш. Аз вече споменах това с нали, когато ти дойде малко повече, виждаш, че не си продуктивен, отвори нещо друго, опитай се да работиш върху нещо друго. Или научи нещо, направи нещо за себе си. Или всъщност просто бъди любопитен за нещата около теб. Било то за работата ти, било то за някакви други сфери на интерес, които имаш. И когато си любопитен за тия неща и четеш за тях или добиваш някаква информация, първо, че няма да усещаш времето как се минава, защото ти винаги ще си, вниманието ти винаги ще е фокусирано върху нещо и то по ако използваш любопитството, ще бъде точно по интересен начин. Нали? Ти ще си фокусиран с интерес. И когато си фокусиран по този начин, първо, че си продуктивен, защото си концентриран, второ, си мотивиран, защото задоволяваш интереса си. Нали? Мотивацията може да идва точно и от това задоволяване на интереса. И
Може би едно от нещата, които на мен ми помага много да съм мотивиран и да ме държи в крак с това, че работя от къщи, нали, от толкова време, е, че тази професия страшно много ми харесва. Аз не знам как не съм станал програмист по-рано. Може би не е трябвало, може би е нямало да го оценявам, ако бях станал програмист по-рано. Но аз наистина, откакто съм започнал да работя като програмист, нямам чувство, че ходя на работа. Нямам чувство, че работя. Наистина. Нали, тук се абстрахирам от всички тези емоционални неща, които идват в това, че работиш нещо. Примерно проблеми в работата, трудности, сложни казуси и проблеми, които трябва да решиш. Честно казвам, в програмирането не са толкова страшни, защото имат решения. Второ, не зависят някакви супер крупни неща, нали, от това. Нали, тук е малко е трики това, което казвам, защото в някои ситуации зависят страшно важни неща от това, което пишеш като код. Нали, но тогава трябва да внимаваш просто повече. Но като се абстрахираме от товара, който идва с всяка една работа, защото всяка една работа носи товар със себе си, аз не усещам програмирането като работа, усещам го направо като удоволствие, като нещо, което правя с цел, като нещо, което ми носи точно такива ползи накрая, когато успея да реша даден проблем. И наистина това ме държи мотивиран, това ме държи концентриран и това ме кара да се дисциплинирам така, че да мога да си върша работата както трябва. Добре, ми супер, поздравления за дисциплината, която си успял да си наложиш. Аз се чудех, използваш ли някакви инструменти, които да ти помогнат в това, например, някакви тулове за тайм менеджмент или просто някакви инструменти, които ти улесняват процеса? Ами, някакви много специфични инструменти не използвам. Използвам Excel, за да си следя работните часове. Все пак, нали, трябва да знам колко часа съм работил. И да си маркирам, примерно, почивки, почивни дни, за да мога, примерно, като работя сутрин от 7 до 11 или там до 12 до 1, няма значение, да кажа, работил съм толкова часа, сега ще излезна, там маркирам си някъде, нали, до колко часа съм работил, за да не го помня, да не се ангажирам с това нещо. След това се връщам и си отбелязвам следващите часове, които работя. Тъй, че може би най-основният тул, който използваме, Excel, за да си следя работните часове. GitHub използваме всички, предполагам, които работим. До някакви вършен контрол системи. Сега дали ще точно GitHub или може някакъв локален сървър, няма значение. Всъщност GitHub го използвам предимно за work нещата, нали? Там, за да си следя бранчове, за да си следя issue-та, pull request и така нататък. Но това е, не използвам някакви допълнителни тулове. Аз според мен не са и нужни. Сега знам, че има доста такива онлайн, особено се навъдиха. Честно казано, аз не виждам ползата от тях, ако можеш сам да си организираш времето. Ето, хора, няма нужда даже от инструмент, за да си тракваме времето и да сме си продуктивни, докато работим вкъщи. Няма, може да си накодиш една програмка, колко му е. Ако чак пък толкова ти трябва. По принцип, да. Но не мисля, че е необходимо. Да, да. Добре, а сега, като работиш вкъщи, то всъщност при теб не е точно сега, защото го правиш от доста време, нали? Аз говоря за сега просто, защото да, в момента е за всички това нещо и някакси така ми идва да го кажа, но ти го правиш по-отдавна. Остава ли ти повече време да правиш някакви интересни за теб неща, да четеш, да повече лично време за теб? Как го запълваш? Как всъщност разпускаш? Да, може само преди ти отговоря на този въпрос да добавя нещо, което е свързано с предния въпрос, защото малко го изпуснах, пък е важно. Да, разбира се. Между другото, нещо, което страшно много ми помага да мога да работя от къщи и да съм концентриран, да съм мотивиран, е преподаването в софтуни. Наистина, може би най-големия плюс, който получавам от това, че преподавам в софтуни, е контактите с хора. Наистина това е невероятно важно за мен. Не знам дали, може би хората, които сега повече време стоят в къщи и са по-затворени, почват по някакъв начин да го виждат, но аз го виждам отдавна. Другото нещо, което е, че благодарение на преподаването, колкото повече преподавам, толкова по-добър програмист ставам. Аз поне така го забелязвам.
И всъщност, дори да преподавам по-лесни материи в по-първоначалните курсове, отново ме развиват като професионалист и като човек, защото ме карат всеки път да се опитвам да си обясня по възможно най-простия начин концепцията, която искам да предам. И всъщност това е, може би, една от големите части, които ми позволява да остана да работя вкъщи, да съм концентриран и да съм продуктивен, е всъщност преподаването в софтуер. Нали, за което благодаря на софтуер за тази възможност и че не са ми гласували такова доверие. Така, с тия съм се подмазвал на софтуер, че ще кажете после гледайте на това, да съм се подмазвал. Аз искам да ти благодаря пък от името на екипа, защото ти си наистина страхотен лектор и искам да кажа тук да разберете всички, че след като се бяхме разбрали вече да заснемем епизода за подкаста, няколко дни след това в Инстаграма си получих съобщение. Няма ли да поканите вече Марти Пълнов на подкаста, защото той ни е любимия лектор? Ами много се радвам, много благодаря за хубавите думи. Наистина е невероятна морална облага, когато видиш благодарност и удовлетворение и пълноценност от срещната страна. Нали, това означава, от една страна добре си си свършил работата, което е най-малкото, от друга страна означава беше ми полезен като човек, което е, нали, това е просто прайслес, не може да му сложи цена на това нещо. Така, стига сме говорили за такива дип теми, да минем на... Добре, това беше от мен. Лека отметка, какво да кажем, останали да завършим темата, май месец, Java Advanced, така беше. Да, май месец, Java Advanced, ще видим тук. Май месец, Java Advanced. Предстоят и други неща, ама още няма да говорим много, да видим. Още ги пазим в тайм. Да, аз забравих какво ме пита, между другото, преди малко, за дали ми остава повече време. Питахте как разпускаш. Ага, ами сега, когато не трябва да ходиш в офис и не трябва да пътуваш до работа, аз между другото живея малко по-страни от София, което означава, че за да отида до някакъв офис, горе-долу ми отнема около час в посока, което означава, че 2 часа на ден бих прекарал в шофиране, което е загуба на време, според мене. Нали, не, че не харесвам да шофирам, аз приятно ми е да шофирам, обаче когато може да си продуктивен вместо да шофираш, е загуба на време. И също е загуба на енергия, защото отделяш страшно много енергия за това да стигнеш пълноценно до мястото, където си тръгнал. Нали? Внимаваш за коли, спираш, тръгваш и така нататък. Обзето извършваш некомплексни последователност от дейности, обаче тези дейности все пак те изморяват по един по друг начин. Тъй, че оставя ми повече време. Отделно не ставам по-рано, за да се приготвям за работа, въпреки че го симулирам до някаква степен. Ама това е за да мога просто да се пречупя от момента, в който съм станал, нали? Да се разсъня малко и да си дам малко време да свикна с това, че почвам да работя. Остава ми време, аз определено го инвестирам. Първо, че се развивам като уча нови неща. Второ, опитвам се да работя и допълнителни... нали, то пак е работа, но е малко по-различен тип работа. Примерно, подготвям се за курсовете в софтуни, което отново е част от работата ми, но не е само кодене. Нали? Там, за да се подготвиш за една лекция, трябва да си прегледаш материалите, трябва да си прочетеш материалите, можеш да сърчеш нещо интересно в интернет, което да си кажеш, ей, тук ще яко да използваме такъв си пример и така нататък. Което всъщност означава, че инвестирам това време до някаква степен. Как разпускам? Ами, аз живея в полите на Стара планина, в смисъл почти съм такава, даже направо съм си планината, и си ходя по планината, разбира се, това доста действа разпускащо и добре. Супер. Да, готино е, аз определено се кефя, поне веднъж седмично излизам за 2 часа, може би е много, рядко е за 2 часа, но за час и половина час излизам в планината. Нали, спокойно е, няма хора, нали, разпускаш тотално. Друго, което правя е, че гледам да съм физически активен по някакъв начин, движа се. Нали, да, сега е малко по-трудно в тази обстановка, но все пак човек пак може да е активен и да се движи. Разбира се, гледам си и аз моите сериали, там Netflix, HBO, играя игри също така, вече много рядко, между другото, не знам защо. Май спря да ми е толкова интересно, преди май ми беше по-интересно. Но си купувам игри. Въпреки че не ги игра, си купувам. Имам поне 5-6 купени през последните 2-3 месеца. Стоят си и така. Някой щастлив ден ще седна и ще ги играя. Кога ще, не знам.
чета и книги. И общо взето това правя. Нали, отделно, отделно другите социални неща, които прави всеки един човек, че се вижда с приятели, че излиза, че ходи напред-назад, нали, тя не ги коментирам, защото по-скоро е важно какво правиш пърсано времето ти, когато си сам, за да разпускаш и да се разнообразяваш. Тъй, че това е да. Добре, следиш ли някакви интересни блог стати, не знам, видеа, подкасти? Общо заето, би ли споделил нещо с хората, което смяташ, че ще им бъде полезно като ресурс, за да се развият чисто технологично? Може и да не, разбира се, но за технологични неща, примерно, какво следиш и ти е интересно? Ами, за технологични теми следя сравнително малко, между другото, което може би е странно. Аз имам достатъчно добра причина, за да го правя това. И причината всъщност е, че докато работя, това, което правя, е, че по един или по друг начин трябва да си надграждам знанията, нали така. Примерно, четеш документации на някакви APIs, дето използваш външни и така нататък. Основните, които следя, всъщност има една серия Talk with the Architects, която е в която Java архитектите обзето от време на време се събират. Това са хората, които разработват Java Development Kit-а. Се събират и говорят за бъдещето на Java, за това как е имплементирана Java, как работи и така нататък, какви промени ще бъдат предприети. Това ми помага, но това е, да речем, че ми отнема 2-3 часа на няколко месеца, за да съм в крак с тенденциите. Други канали, които следя за технологии, имаше един Java пак гай, който участва на доста евенти. Името му беше малко странно, Венкат, не съм сигурен, той даже наскоро имаше толкова в София, на който не успях да отида, за съжаление, тъй като бях зает. Също гледам и неговите, защото отново отнемат много малко време, систематизирани са, обяснява изключително просто и всъщност казва неща, които са полезни. Други канали гледам Computer File, което е по-скоро nerd-related неща за computer science. Примерно как работят на ниско ниво компютрите, нулите и единиците, някои по-интересни алгоритми, как са имплементирани и така нататък. И също така Numberphile. Това е малко за мат-нърдовете. Там има интересни математически неща, нали, които по-скоро са не толкова related към работата ми, по-скоро са за обогатяване на познанията ми, не толкова. Иначе гледам и някакви други канали, които нямат нищо общо с програмиране. Следя на Сам Харис подкаста, който е Making Sense. Аз доста харесвам Сам Харис. Следя Star Talk, което е на Neil deGrasse Tyson предаването. Той има както Scientific сайт, така има и Fun сайт. Има един там комедиен гай, който раси някакви тъпоти от време на време, всички се смеят. И на Джо Роган подкаста следям. Той е доста разнообразен и интересен. Винаги има нови теми, които можеш да гледаш. И също май това е горе-долу като канали и като подкасти, които следя за да научавам нови неща. Мичи, те никак не са малко. Ти, както каза в началото, аз много не ги следя и бам, 10 подкаста. Ами за мен са сравнително малко, защото като ги разпределиш във времето и те стават маничко, не са чак толкова много. Да. Ето едва ли някой отделя по 5 часа дейли, нали, време, за да ресърчва и да чете някакви нови неща. И не знам, освен ако не му е това работа. Да, бе, ама аз ти говоря по-скоро за 10 часа месечно, да го наречем, като общо съмари. Някъде там може би се събират тези неща, които следя. Но пък те са интересни. Добре. И ми носят такъв outside of the box benefit. Да. Добре, ами Марти, много ти благодаря за участието. Беше много полезно за мен. Аз така си извлякох някои съвети, които ще приложа скоро време в хоум офиса. Искаш ли да кажеш нещо финално, така като заключение на всички хора, които ни слушат в момента или са наши студенти, учат, или пък са девелопъри, работят за работата им вкъщи? Ами, съвет би им дал? Колко дълъг мога да бъда, защото тук сега ми издигнаха половин час приказки в главата. Шегувам се, няма да се разпростирам. Да, искам да кажа нещо набързичко. И то може би по-скоро ще бъде ориентирано към хората, които тепърва навлизат в света на програмирането.
защото също с аудиторията на софтуни, нали, предимно да се ставя от такива хора. Първо, много важно нещо, не си мислете, че няма станете програмисти на базата на какъвто и да било стереотип от отвън. Не си налагайте рамка на възможностите, защото ако вие кажете, че не може да станете, тогава малко е приключила борбата. Нали, не, че е мъст да станете програмисти, не е. Всеки си преценява доколко му се занимава с това. Учете постоянно, бъдете любопитни, учете неща, които дори нямат нищо общо с програмирането. Общо взето нещо, ако ви е интересно, дори да е съвсем извън полето, в което вие работите и в което искате да се развивате, учете го. Това ще ви помогне и за работата, в работната среда, в която се намирате. Бъдете любопитни винаги, четете нови неща. Стремете се всеки ден да научавате поне по две нови неща. Това е, може би, най-градивното нещо, което аз някога съм чул в живота си и го предавам нататък, защото всеки ден, като научаваш по две нови неща, след един месец знаеш 60 нови неща. Не, че ги знаеш, обаче си ги научил и те са те развили по някакъв начин. Те, че общо взето е това за всички други хора, които работят вкъщи, програмисти са вече или пък друго нещо работят вкъщи. Потърпете, не е толкова страшно, опитайте се да разделите нещата и се надявам след съвсем скоро да ходим навън на слънце, да очаква ни лято и така да бъдем усмихнати на слънцето. Благодаря за възможността да участвам в подкаста. Чувствам се много така поласкан на това. Благодаря на всички хора, които са искали да участват в подкаста и на всички студенти на софтуни за това, че не се отказват да учат и продължават да пълнят залите и да ни радват и нас като лектори и предполагам и себе си с нови знания. Това от мен. Много ти благодаря. Много се радвам, че взе точно ти участие. Аз много, много се зарадвах, че се съгласи, защото ти не работиш само в момента, нали, ремоутли, а по принцип работиш така. Така че за мен беше много важно, нали, тези неща да бъдат споделени от човек, който по принцип е свикнал да работи, а не който просто сега насилствено две седмици си стои вкъщи, нали, както са повечето случаи. Така че вярвам, че ще бъдат полезни много всички съвети, които даде. Благодаря и на всички, които ни слушаха и може да следите сайтът на Софтуни, за да видите каква ще е следващата ни тема и кой ще бъде следващият ни гост. Чао, чао!